О, здравей! Какво правиш? Днеска съм се кликнал на това видео. Ще запозная. Какво ще гледаш сега? Днеска ще гледаш нов клип на Brawl Stars. О, майко! Brawl Stars. Ами, нека лайкваш, абонирай се и продължавай напред с клипа. Здравейте хора, аз съм ST777698 и днес ще играем Brawl Stars. Нещо тук стана и ме бъдна играта. И не знам какво да правя. Но... Какво? Почна сме играли. То с новия апдейт на играта направо ме убия. О, бакила! За секунди. Вътре. Не. Аре, бе! Няма гаджет да избягам. Първа игра, втора място. Найс. Много ударно започваме, втора място. Си върна ли купите въпроса? Дали си върна купите? Като дигаме героите. Отново. Вот, статка бе. Нещо тук става с това ме. Аре, тъй игра. Не видях кой е Mythic Legendary дали има. Биго! Събирам power up. Аре бе! Не мога да се ребера. Това ще ма целят мене бе! Няма крадеш! Ще вземат да убия и ще кажа, ще ми крадеш power up-ите. Как да можа да ги ударя бе? Ще убия Найто! Не, тека, много бавен, то е супер. Трябва да някъде да скри. Начин става. Моля да оцелей, батко. Едно, ти. Моля да не умираш. Много добър. Yes, гони ги, гони нас. Да се гоните ви. Аз не съм от кемпаците, бе. Няма вид кемпа. Няма кемпа, бе. Излезе като мъже. Това е... Но то са игли как се кри с 6 power-up и му се кри. Да, Чели, бе. То са му магрази. Ела като мъж, бе. Жена с 6 power-up си. Аре бе, жена! Аре бе! Аре бе, като мъж бе! Аре бе, жена! Това не беше този отбор, не съм аз с жената. Това беше друг отбор. Ама видяте ли как се пази от мене? Аз съм без power-up и той с 6 се пази от мене. Нитата би защо дими. Много трудна за игра, обаче. Аз се чудя, що го съкрето. Ама аз бягам, аз съм на 3 power-up, аз на 3 power-up съм. На 3 power-up съм и... На 3 power-up съм и... Съм я дигнал 20 ранг. Ма не са с кемпене. И не са пара на жена. И пак ги дигам. Искам предишните ранкове. Искам да са ранкове, сега що са тира. Нещо супер се отръпват играта. Бяха ранкове, сега за мен са се ранкове. Аре бе! Добре, един мод да уби. Тудикс. Аре бе! Тудикс.
Аз съм много скоро до отването на Пепна. Аре бе, гледай го, тихо умрях. Аре бе, лагна ми играта, беше ми лагна. Аре бе, ела, се пусна суперата да ще... О, шо. Няма ма удража, но отворени са ми слуши. Не мога да се стои. Да сто с ауто, Ауто-ейм. Мога с ауто-ейм. Но ми труден, точно толкова. Ауто-ейма не работи за някакви близкобойни. Става, ама... В принцип не. За мези отдалеч не става. Аре! Не на там! Моля се! До второ място. Ей! Още 2 игри! Най-после! Ще ми отреждате! Много умно! Добре, натискай там, бе! Моите приятели, моя Закчо ще е активен ли? Ето с Магисианс. Дали епизод мога играя с него? Пишете дали искате да играя с него. Явно само ще се игра. Аз не искам да играя с тези с другите, защото те правят някакви мапове, аз искам да си дигам купите. И по принцип се наумявах всеки сезон да се правя даймата, ама... Само да ми се падне новия скин, ама... Паричния път не се стъкват 5000 блинк, аз си ги пада. Аз искам Legendary скин на първите Mythic нещо. Като на другите герои по-новите имат някакви Mythic скинове, Legendary скинове. Това не е честно. Така Чарлито. Родило се е по-ново. По-това бе. Защо той няма Legendary скин? Или Mythic. Аре бе! Ела като мъже! На малко си бягаш. Малко си пра... Ей! Ако не я убих. Ко правиш, Лозо? Ко правиш? Той иска да я притисне. Да я такова, ама... Мая те го притискат. Защото е безбоен. Няма да дам да ми се навредите на приятелчето, ей! Няма ви дам да ми се навредите на тимейта. Че не е честно. По принцип не е честно. Трето място. Да, ще купя не. Колко време? 8 минути. Мисля, клипа да е около 8 минути там някъде. 8. 20 минути. Моя към 24. 8 минути ми се струва много кратко. И пак лагна. Точно много лагове. Това 3000. Благодаря. Но ако бяха безплатни, че аз съм много радостен. Искам Legendary скин. Бях се пропуснал предишната хубава оферта, предишните хубави оферти си ги бях пропуснал. Ма няма пропускам този път. 50% оферта, Legendary скин, гепям го. Не му не трябва. Гепам го. Това е Mythic скин.
Дали го имаш? Да, той го имаш. Той си го беше взел. 200 джема. Аз ще го взема 20 джема по-малко от тебе, Аз имам по-хубава оферта от тебе, Thank you. Ако бяха фри. Защо не мога да разбера тези офертите, като взимаш скина, взимаш един стар дроп. И после трябва да платиш още 49 джема, ще вземеш още 5, накрая още 99, ще вземеш още 10 и един легендар. Колко 300, колко сурджема. Чакай да сметам, че не мога. 49, 150, маме 2 джема, станат 148. После 300, що е? Къде го прави? 338, не. 337 джема. Само за още 99. 400 джема, бе! Кой си ги даде? Чакай да видя колко струват. 400 джема, чакай. 300 много около 48 лева. 50 отново. 50 лева. 50 лева само за един скин. 400 лева, бе. Кой ти ги даде? 400. Те от не туалет. Ети от там... Не знам откъде валят, даже. Не знам. Аз кочера ще направя? Да. Чакайте, се омах тука. Колко ще яко стоя на място и те купите просто валят. Съм много радостен, бе. Тъй, 200 купи от нищото. В една игра, първо място 200 купи. А другите да получават по 9. Съм много радостен. Съм много радостен, бе. 200 купи една игра. На герой да делаш по 9, да дигаш по 1000 една игра. Но си много яко. Ладно. Телефон ми толкова добре. Колко не пищи, бе? Аре, бе! Вот къде бъгна. Аре, бе! Ник. That's how it's done. Бизо! Ще ме убият и хиляда пака от тази. Те слабо. Нещо много полезно е на това. Много полезно. Това на урок. Господи май. Макара умря, значи не е Бог. Няма 3000 хест. Чакай. Няма 30 000 хест. Аре, бе, мърда! Аз първо съм си да не як така. Гледай как ме махна една игра. Айде! Една игра! Дайте ми я! Дали само певец, бе? Ready to face the flames. Много глас няма, бе. Иска, не... сега едно... чакай, ще едно глас имам, чакайте.
Kaj ще правим сега, Какво ще правим? От скина на Майлз, от е заплата. Това винаги на рандом ще бъде. Явно. Седни един година, друг има. Айло и се чуди. Аре бе, ей! Много съм умен. Човек, моля се, аре бе, сме там, по-бърз. Мали по-бърз, по-умен. Не умен си, ама не съм бърз. О! Бе, не му би, бе! Как ви взесте, как ви взете? Абе, бега, бе! Много съм прост. Много съм прост, бе! Много съм прост. Ари, една игра! Закупих си Win Strike! Много хубаво. Искам класик ивента да дойде по-бързо. Искам всичко. Абсолютно всичко. Не ми пане. Колко на гел шо го няма? Let's stay calm, but think fast. Аре, да. Стоят едно място и стрелят ги. Мърда. Ти да еш. Стоят ми на едно място, пита да се правят много умни. Сега да видим как ще се написане на стрелят. Много умни. Аз почив в средата, че нещо една потика от тук. Две. Айде, чакай. Shit. Още не върши. Ето, съм гледа. Дали? Деблок. Айде. Не знам колко дни. Тук се Feel the heat. Айде бе! Това как може? Още 2 хита. Абе! Ела! Малко се подвижи. One shot. I'll give you one. Не, ма го убих. Ти пал ръпа. Значи на 3 пауър по му убиш един гейл за един гейл за това. Уби го! Страйте! Стой да! Ще го заобиколя. Що ми го взе, бе? 20! I've got your back. Даже имаме такос. Бронз 3. Сквик. 220. Аз съм много прост, съм пропуснал тази оферта за 6 лева. Пас. Много съм зле. Можел съм да го взема за 6 лева. Гати. 45 ли вече, бе? То предишен път на кой беше? Аз съм дел пас. Те пинове не ми хареса, бе. Но са заоблени с цвят на лайна. Да, такова ми причи. Там боговете и животните нещо. Те лошите животни. Не ми харесват. Те, кой ти бе? Кой ти бе? Какъв то са? Чакай, не мога го измисля. Нямам никакво въображение аз. Някаква водна ръка с мускул. Че да не е Аквамен, бе. А кой ти, бе? Аквамен. Ела тук.
Нито да я правя ли трето бронз, защото не ме интересува, ама не искам да го правя, защото се изнервя. Да, би носта ви. Носта. Нос коста. Не бе. Ето. То скин го има. Преди го нямаш. Какво се чуя? Чакайте малко. Чух някакъв друг звук. Искам да го чуем отново. Сега. Слушайте. Карай, къде ти бе? Няма. И ти какво най-много мраза, бе? И така най-много мраза. Да ми... Как му слуша, не ще ми пускат друго. Егат. Watch out! О, скин да го вземам ли? Сега кой да дигам друг трябва да дигам? Почвам да ги правя доста. Ние усет останахме 20 минути. Те с 5 игри. И това беше за нещо видео. Харесвайте, лайкайте, коментирайте. Какво да е следващото видео?